Здравейте, приятели! В момента не ме виждате, обаче днес пристигна първата пратка арабски парфюми, предимно Ривс. Сега ще ви покажа. Някои съм ги отворил, за да ги пробвам. На всички съм сложил цени. 43 броя. Ето. На Ривс. Арабски парфюми, абсолютно оригинални, с супер качество. Ето този ми е фаворит, между другото. И е само на 15 евро. Никъде няма да ги намерите на тая цена. Ето вижте какво става. Ето. Тези тук, понеже са 50 мл, всички са на 10 евро. Ето, погледнете. Даже съм сложил цени. Абсолютно оригинални парфюми. Само секунда да погледна още къде имаше. То има навсякъде, те са много. Ето, те са много фешън. С едни пукчета са направени бутилките. Също са на 15 евро. Има и комплекти. Разбира се, там цената е малко по-висока. Ето сега, например, този е на 18 евро. Хубав дански парфюм. Така че, който желае, може да ми пише налично. Ето. Още един дамски парфюм. Този е на 13 евро. Така съм преценил. Ето още един. Пак с пухчета. Принцес, дамски парфюм, 15 евро, оригинални арабски парфюми. Предимно на Ривс. Ето още един. Дамски, също на 15 евро. Така че, който желае, може да ми пише налично и да си поръча. Чао, чао!